Доли! Тук! Ей, ей! Доли! Доли! Не! Доли! Ей! Не! Не! Не, казах! Ей! Доли, бе! Същата работа. То не идвате при мен, бе! Какво да правят при тебе? Те искат си играят. Тихна! Малките не. Мечко! Елянка, само на Хепи Докса. И то... Утре минах на Хепи Док. Имам едни приятели, да взеха един док, бебе. Зара вика, въобще не съм доволна от Хепи Док. Ами, знаеш защо ще ти кажа? Защото кучетата растат сухи. Не растат дебели. И затова не са доволни. Еми, той дога така ли си гигантска порода, той е много слаб. Знаеш какъв е грозен? Еми, тя какъв Хепи Док взимала? Бебето не е, да знам, догове. Значи от... Той е на ларго на размера и е калощав като ма. Той е по-добре за От 1000 човека искам да ти кажа, че един чувам да не е доволен от Хепи Док. Аз ти казвам, че мога да храна с каква храна искам. Обаче от нея съм най-доволен. Виж ги бебетата, няма какво да говорим повече. На Хепи Док са... На 5 месеца са. Искам да ти кажа, Елянка, че те са на ниския клас на Хепи Док, на профилинията. Не на супер премиума, който е ощетен малко от към зеленчуци и билки. И пак са добре. Не идеални съм, аз за какво си казвам, че говорят глупости. Аз даже съм по-доволен. Чакай, обаче, покръвна баща ми, като не е от стадиона, вика на 2 месеца. Става вика, че покръвна не е с овчарка. Какъв шакал, вика, стана. Ама вика, си го изгледах, какво да го правя? Не, тук са много истински кучетата. То се вижда. Въпросът е дали ще стане това, което се очаква, защото те много се променят. Той просто гледа ли вика? Еми аз, знаеш, че гледам. Аз в момента
Не са храна както те са храна. Те ядат по-хубаво от мен. Да, много ясно. Те са на най-добрите добавки за стави, на рибено масло, натурално. Но то си им личи как се гледат. Много. Експериментирам, оказва се, че много глупости говорят и всичко е реклама. Чип виньо. Гюнтер, айде бе! Той вече взе как се намира Гюнтер. Това дъртел, ти каже, добре изглежда. Слушай се направо. Но Ларго е добре, направил се. Още едно, знаеш колко трудно става? Нощи остана да спа в Ангела и тя се прибра, кота и ги хвили. Много ангажимент. Аха да ги взема, аха да не ги взема, вика май да се слипа вкъщи. Сега отвори вратата и стали една турбата. Нормално. И ми е Нормално. студено, и викам, И студено нямам море. време, викам, тя къде да ги вълна, аз съм гребната ли малко, ще е замръзнало. Само се бихме, ще се дръпне. Две кучета са максимума. Много съм. Максимума. Много сериозно. Да си ги отглеждаш за домашни любимци, едно куче е достатъчно. Да, едно куче е напълно достатъчно.